Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днешното видео отново гледате благодарение на магазин за ножове Хейкел Пазарджик, откъдето за ревю ми беше предоставен ножът N1 L02B. Линк към интернет страницата на магазина може да откриете в описанието под видеото. След като в едно предишно мое видео бях наистина впечатлен от модела на китайската фирма N1, ножът BL04, реших, че ще ми е интересно да се запозная и съответно да представя и други модели на фирмата, за да се опитам за себе си да си изградя някакво мнение за ножовете, които произвежда, още повече, че как да кажа, все пак от един нож трудно може да се направи извод какво точно е качеството на фирмата и какви ножове произвежда. Оказва се, че в магазина на Атанас Николов има още един сравнително популярен в българските ножарски среди нож, а именно модела N1 L02. Моделът се явява реплика на ножа Watchsa или Watcha, всеки го чете по различен начин, на дизайнера Скот Кук, и въпреки че има и някои прилики с себенците, първообразът си е на дизайнера Скот Кук. Преди същинското представяне, по традиция малко мерки и теглилки, дължината на острието е 9,3 мм, на дръжката 120 мм, широчината на острието в най-широката част е 28 мм, дебелината е 3,2 мм на гърба. Както се вижда, един сравнително масивен нож, теглото е 130 грама, стоманата е 8 хром 13, отбелязана на острието. Да видим дали ще се види. 8 хром 13 молибден ванадий. Твърдостта е 58 по Рокуел, чукана в България, да се провери все пак колко ни лъжат китайците с данните. Чирените са черен G10. Заключването е китайски Axis Lock. Така, както и в предишния модел, който беше и представих, и тук острието е абсолютно прецизно изработено. Равномерно скосяване на вторичния скос, както и режещия ръб, с едно съвсем минимално разминаване, което съм сигурен, че камерата не може да хване при върха, което обаче още при първото заточване ще бъде коригирано и ножът ще стане просто абсолютно симетричен, без никакви разминавания. Заточването е типичното за китайските ножове от среден клас, реже хартия, но не бръсне, което обаче съвсем не са възможностите на тази стомана, доколкото доста съм си играл с нея, може да се заточи до брутална бръснеща острота. Самата стомана си е типичния среден клас китайска стомана, която обаче в зависимост от производителя се слага на ножове в диапазона 30 до 130 лева. Значи Kershaw го слагат на ножове и над 100 лева, които се продават в България. Смятам, че абсолютно не заслужава тази цена. Стоманата си е абсолютно добра за ножове в диапазона до към 40 лева. Ако някой иска повече, отива на едни други стомани, на едни други цени. Така че за мен е максимума, който да кажем тази стомана може да се продава, в зависимост от изработката и на останалите елементи на ножа, е до към 50-60 лева максимум. Там тя напълно си отговаря на съотношението цена-качество. Острието е с обработка с покритие, то по-скоро обработка на острието, обработка на повърхността, Stonewash, двустранно разположени пинове, правещи отварянето на острието еднакво удобно и с двете ръце. Накатката на гърба тук на острието е с достатъчна дължина, не прекалено груба, позволява удобно поставяне на ножа за силови срезове, така да се напъне, когато се налага. Самата ръкохватка е с накладки от полимера G10 с много приятна накатка, хем не груба, не особено груба, хем ръката не се парзаля, същата като на предишния модел, значи под определен ъгъл даже леко прилича на карбон. За разлика от модел L04 обаче, стоманените линери са разпробити с големи кръгли отвори. Мисля, че ето по този начин се вижда за какво става въпрос, които със сигурност са понамалили теглото на ножа, без да отслабват конструкцията. Тя по никакъв начин не поддава, колкото и да се натиска. Така, вътре в ножа, тук където е остана острието, има две шайби. Едната е бронзова, другата е тефлонова, които правят отварянето на ножа лесно и плавно. Сигурен съм обаче, че ако ножа се разглоби, смаже се този участък, а месинговата шайба се полира, положението ще стане още по-добро. Axis локът си е типичният китайски Axis
с пренатегнати пружини, които от една страна заключват сигурно острието, но от друга прибирането на острието с една ръка не е много лесно и откровено не си е като бенчмейт, ама бенчмейт са едни други цени. Може би, все съм се чудил защо го правят толкова натегнато, не могат ли да го направят с малко по-меки пружини и се чудя дали все пак не е направено да се избегнат някакви патентни спорове. Не, че с две ръце ще се затваря без проблем. То с времето по принцип помекват, както и на Ганзо, предполагам така ще се случи, но в началото си е леко тегава история да го прибирате с една ръка. Сложна работа, доста натегнато. Но дори и да има недостатък като трудното прибиране, за включването фиксира ножа с в отворно положение без луфтове, което прави изключително приятно впечатление. Значи да нямаш нито вертикален, нито хоризонтален луфт на нож, който е към 40 лева, си е изключително радващо от всякъде, поне за мен. Клипсът е едностранен и еднопозиционен, въпреки че все пак ножа може еднакво удобно се работи с двете ръце с него, може ли са да му направят дупки от другата страна и съответно клипса да се обръща. Така решили, така направили. Не мога да ги разбера и на предишния модел пак не го разбирах защо не са го направили и за леворъките. Там би им разширило пазарната ниша с една идея повече. Така. Както казах, клипса нормален, нормално натегнат, няма какво му се прави, отворен е тук достатъчно от долната страна, така че да захапва дебелите джобове на дънките, няма какво да му се тунингова, да се свали, да се правят някакви упражнения. Така, самата форма на ръкохватката при първото хващане ми се стори леко дискомфортна поради ето този изпъкнал участък в средата. Значи, хвана го и нещо почна да ми убива тук, докато нещо ми създаваше някакъв дискомфорт, обаче буквално след като 5 минути си поиграх и ръката свикна с геометрията, всъщност я почувствах доста удобно и първите два пръста падат от една страна, другите от другата и по никакъв начин не пречи. Ръкохватката се усеща еднакво добре както в прав, така и в обратен хват. Също така диагоналния хват, който представлява ето това, също е комфортен, не създава някакво дискомфорт. Както формата на острието, така и на ръкохватката правят възможно използването в сгънато положение като инструмент за разбиване и ударно оръжие. Може би много зрителите ще запитат защо акцентирам на този момент с възможността сгъваемите ножове да се използват като ударно оръжие. Просто защото считам, че ако не дай си Боже ви се наложи да се защитавате с нож, 99,9% от случаите това може да стане достатъчно ефективно и без да се налага острието на нож да бъде отваряно, просто като се удари с дръжката по някоя кост твърда и всичко ще приключи. Но повече за употребата на сгъваемия нож като оръжие за самозащита ще покажа в една планирана в бъдеще серия от видеа по темата. Там смятам да запозная зрителите с тази концепция, която е незаслужено пренебрегвана, но е ефективна и сравнително безопасна за изпълняващия предвид особеностите на българската правораздавателна система, където ако се защитите ефективно и съответно човекът отсреща има повече травми от вас, може да станете клиент на прокуратурата. Така, след краткото лирично отклонение трябва да се произнеса за това какво мисля за ножа. Смятам, че това отново е един чудесен бюджетен нож, който са сделали братята в Китай, с пренебрежимо малко недостатъци, с достъпна цена, отлична изработка за парите си, с качествени материали и стомана. Ножът може да се използва еднакво успешно, както за нож за ежедневна употреба, за хората, които не се страхуват от някой друг грам отгоре, тъй като все пак е над психологическата граница от 100 грама, която е за хората вманиачени на темата ножове за ежедневно ползване. Също така може да се ползва като нож за самоотбрана, ако човек има съответните навици. Макар обаче N1 да пускат качествени модели, скоро разгледах сайта им и не мога да си харесвам почти нищо, доколкото всичките им ножове, които не копират световно известни брандове и дизайнерски модели, са прекалено претруфени за моя вкус. Това беше днешното видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, за да гледате първи новите ми видеа, както и да сложите лайк
и да оставите коментар под видеото. Присъединете се към страницата на канала във Facebook, като линк към нея може да откриете в описанието под видеото. До скоро виждане!